Всички се плащат от кредити и то с причина. Кредитът може да е сериозен капан в твоя живот, който води до рязко понижаване на качеството ти на живот и проваляне на цялото ти бъдеще напред. Причината за това в България е ниската финансова грамотност на повечето от потребителите. Типична картина тук е да видиш как някой си тегли кредит, за да си купи новия iPhone или новия Mercedes, с който да си покаже на своята компания и приятели и да заяви някакъв статус. Аз съм голямата работа. Но, за да бъде полезен, кредитът трябва да отговаря на 3 условия. Той трябва да е или инвестиционен, т.е. да придобиеш актив чрез него, който ти носи по-голям доход, отколкото е разхода за кредита, или да е бизнес кредит, предприемач съм, произвеждам някакъв продукт или услуга и искам да я подобра, за да съм по-конкурентен, или кредит за личностното развитие. Тоест, искам да подобря своите професионални умения чрез образование, защото знам, че това ще ми донесе по-голям доход на месец, който ще оправдае вноската по кредита. Така че кредита е разликата между финансова зависимост и финансова независимост. Зависи как го използваш. Парите работят за теб или ти работиш за парите си.